17 или 20 развиващи страни са поели пътя на социалистическо развитие. И ги поддържаме. Правилно вървите. Ето по нашия път, вие ще победите и така нататък, и така нататък. Но сега ние смениме темата. И аз какво изпаднаваме? Ако ще е генезиса на тяхното мислене, то е това, което ние сме им го създали и срещу което сега се бориме. Това е, че те могат да изградат социалистическо общество. Боже Господи Исусе Христе! Могат да го създадат. Могат, но някой трябва да плати. А те искат сега у нас ние да платиме. Ама слушай, ние нямаме възможност да платиме. Просто нямаме възможност. Даже аз говоря много откровено. Казвам, всичко това, което ние сме ви казали, какво трябва да правите, все едно, че църният дявол ви го е казал. Махнете го това и почнете да мислите, излезте на реални